Всеки бизнес зависи от своята мрежа, било то проста или сложна. Тя се характеризира взаимовръзки на компютърен хардуер, софтуер и отговарящите за тях служители с техните функции и задачи. С нарастването на компанията и предизвикателствата отправени към нея, нараства и IT структурата, на която се основава. Ефективното управление на мрежата се превръща в необходимост. Axence Envision предлага цялостно решение за този проблем. Защитата от срив в системата, бързият достъп до информацията и възможността за изготвяне на отчети за настоящи проблеми са ключовите елементи на ефективното управление на IT инфраструктурата. Envision следи TCP/IP услуги, като например HTTP, POP3 или SMTP. Предварително са създадени 50 дефиниции, от които да се избира, има и възможност да се добавят нови. За да се гарантира безпроблемното функциониране на сървъра и на приложенията, можете да наблюдавате техните параметри по време на работа. Envision ви позволява да следите данните за системите и приложенията, например за Microsoft Exchange, Microsoft SQL. От немалка важност е възможността да се създадат аларми, които да известяват администратора, когато стойностите на ключови показатели излизат от зададените им рамки, преди да настъпи повреда. Envision следи условията в сървърната стая с помощта на датчици, поддържащи SNMP. При настъпване на ситуация, изискваща мигновена реакция, като например повреда в системата за охлаждане на въздуха, алармиращ сигнал може да се изпрати и чрез SMS съобщение. Envision е ефикасен инструмент, който служи за изготвянето на хардуерна и софтуерна инвентаризация. Чрез него лесно можете да преглеждате информация за инсталирания софтуер на дадена машина. Допълнителни функции за одит обвързват инсталирания софтуер с физически лицензии, които се съхраняват в база данни. Сравняване на тази информация осигурява оптимално управление на притежаваните лицензии. Получавате детайлна информация за операционната система и хардуерната конфигурация. Данните от инвентаризацията за всички машини в мрежата се събират и съхраняват с цел бързо и лесно да се извършват одити. Всичко е представено по удобен начин, разделено по категории. Описите могат да се използват за водене на отчетност на дългосрочни активи. С Envision може да наблюдавате избрани от вас потребители по предварително зададени от вас критерии. Axence Envision събира подробна информация за потребителската дейност. Налични са детайли за софтуера, с който е работено, както и списък с посетените от служителя уеб страници. Служителите често имат нужда от помощ за справяне с технически проблеми. Наличието на тикетинг система подобрява производителността и ефективността на техническата поддръжка. Без да напуска работната си станция, потребителя може да докладва за проблем. Тикет, съдържащ даден проблем за решаване, може да се зададе на съответното техническо лице. Зададеният човек от поддръжката може да се свърже с машината на служителя и да поеме контрол над нея, за да отстрани повредата. Има множество методи за защита на информацията. Един от тях е чрез контролиране на потребителския достъп до преносими устройства.
Информационни носители, свързани с мрежовите компютри, се засичат автоматично. Можете да ограничите достъпа до тези устройства. Правата за достъп може да отразяват физическата структура на компанията. Можете да контролирате използването на неразпознати устройства от даден тип. Възможно е управлението на Envision чрез веб базирана конзола. Тази функционалност наподобява приложение за Windows, но е с достъп само за четене на информация. Thank you for watching this presentation. We would like to encourage you to contact our sales department.